Казвам първи на малка. Всяко мое един ден с мен да стои на флаш. Има ВП на звезда. Аз ще идвам. Нека си такава пет. Забрави си купа кита, е последна. Карай. Смокнах ви далече банан, да знаете. Хикс правят ми. Флашкат се, флашкат, фул флаш, не виждаш. Флашнах ви Хикс. Арка, двама арка. Трима арка. Да не дойдат малка. Сайт един пате вече, то... флаш. Голяма ли затварят, кажи? Голяма, двама на сайт. Един план. И един арка. Оу, този шот, видя ли го? Оу. Ау, дефюз.